Уважаеми слушатели, добро утро от Централния студиен комплекс на Българското национално Дарик Радио. Време е за първо подарки nixonball.com. Това е сайтът, който ви носи блога тази информация, но иначе човека, който стои зад него е пред вас сега, пред камерите. Две камери. Две камери. Никола Балов. Носи информацията в тази чанта. Специално. Сега, първо подарик, нека да оправдаем от за пореден път, за стотен може би. Наближаваме стотно издание. Значи ние мисля, че вече оправдахме си днешното присъствие в ефир с една снимка в Фейсбук. А, да, това да. Много хубава снимка, тя ти е като контрапункт на доброто утро, което пусна. Първото да, доброто. Да, посрещнаме едно лице на един човек, на един билборд, да. Обаче тук вече малко по-спокойна установка. Тук вече съвсем спокойно две дамски обувки те посрещнаха и нещата се оправиха. Да, нормализираха се. Добре, Ники. Какво сега ново? Какво ново? Какво първо? Новото днес в първ подарик ни е LG G3, най-новия флагман, водещия модел при смартфоните на LG, който вече се продава в България. Миналата седмица беше премиерата му тук. В блога вече има видео, разопаковане и така нататък, но тук го представяме вече и наживо в ефир. Интересното за този телефон е, че има огромен 5,5-инчов дисплей и с Quad HD резолюция, което е 2560x1440 пиксела, което е повече от Full HD, т.е. повечето телевизори днес нормално с Full HD резолюция, това има по-висока резолюция от тях. И разбира се, в момента е спорно сега дали имаме нужда човешкото око да различава толкова точки, като са ги събрали на толкова малко диагоналче, но... Картината наистина изглежда уникално жестоко. Да, и не е тежък. Да, и хубавото всъщност е това, че са ги събрали, дали има смисъл или не толкова точки. Хубавото е, че цената всъщност не е скочила космически, дори въобще не е скочила, ми е по-евтин от някои алтернативи с по-ниска резолюция на дисплеите, така че мисля, че е добро решение. Добре. И що могат да го направят, защо не? То това е смисъл в повечето случаи. Добре, добре, снима. Иначе доста голям в ръката, трудно е с една ръка да се ползва. Да, тоест, не, че снима добре, но визията е добра. На кое? На интерфейса. Да, на тази дама, дето. А, ти гледаш снимките, да. Снимките всъщност са добри. Има 13 мегапикселова камера с оптична стабилизация на изображението. И има нещо ново за първи път. Виждаме инфрачервен автофокус. Какво това, значи това? Това отзад едно черно нещо, което мери разстоянието и фокусира дори на тъмно и след това само докосваш дисплея и той вече е фокусирал и просто прави снимка с докосването. Ти няма необходимост от изчакване, фокусиране, бавене и така нататък. Стръкотия. Да. На някакво море си тук обаче. Това е бич бара в мола. А, това е на Стерлика, да. Тък му се очудах къде е това море. То... Е, де да беше, но... сега... Но си има пясък, има си всичко, както си трябва. Да. Между другото, гледаш ни снимки от един предстоящ материал, който още не е обявен. Добре, аз не ги показвам на слушателите. Не ги показвам, само загатнах. Да. Иначе интересът е тук. LG продължават с бутоните отзад ги слагат на гърба. Чакай сега, обаче как да изляза? Трябва да докоснеш и ще излязат и софтуерни с бутоните. Да. Аха, ето ги софтуерни. Да, това няма, е при Android вече. Няма нито един аналогов бутон. Има отзад, под камерата. Къде ти е показали. За какво е това? Включване, изключване? Да, включване, изключване и другите са контролни, да. Силата на звука. Просто там ти идва показалица, но... А, това е за силата. А, ето бъде. Да. Ще почнат новините. Да. Така, готино е. Ми удобно е, бе. Удобно е. Не, бутоните са удобни, да. Да. Не, въпросът е, че е по-голям. И много хора е доста голям. Ето смито се коментирахме, че... Голям ли му е? Еми, ти си с голям... И ти си с Samsung доста голям. Какво се оплакваш? А, да неговия от 2, коя беше? Когато бяха малко по-малки още. Под 5 инча. Добре. Иначе най-актуалният хардуер, мощен процесор и интересното е, че се продава с две версии. Тоест едната е с 2 ГБ RAM и 16 ГБ вградена памет, другата е по-мощна с 3 ГБ RAM и с двойно повече вградена памет. Разликата в цената е 100 лева, така че според мен си заслужава да си вземеш по-голямата. Каква е цената? Цената е 1000-1100 лева за по-евтината и 100 лева отгоре за по-скъпата версия. Отвори ми се ново приложение LG Health. Да, това всъщност е дори на самия начален екран, един от тях е такова. Това нещо, без да правиш нищо, то ти брои крачките и изминатото разстояние, калории и така нататък. След това си гледаш хронология. Общо взето това нещо го има вече във всеки телефон. Всички искат да имат такива здравословни приложения, които да следят. Да. Отваря се интересно, само наляво и надясно работи.
слайда. Е, това си е началните екрани, да. Да, не нагоре, надолу не работи. Имаш лента с известен горе. Между другото, са супер променени интерфейса на LG. Най-после е станал доста по-обран към цветове. До сега беше супер шарен и малко, да, детска история. Вече става доста по-добре. И единствено, корпусът е пластмасов, въпреки че това не е проблем за повечето хора, но имитира метал. Имитира метал, да. Да, като на HTC е абсолютно същото имитация, но това е пластмасов, докато другото е метал. Имитира, ма готино е. Да, но хубавото е, че капака се сваля и дава достъп до батерия. Така ли? Микро SD карта, да. От тук някъде. Или от другото. А, ето да, има такова... Да, има бежично зареждане на телефона също. Сериозно? Да. Е. Това го имат вече повечето модели. Да. LG G3, така ли? LG, да, LG G3. LG G3 за 1000 лева, честито. Честито. И то с по-голяма резолюция от 90% от телевизорите в България. Да. Екран. Да. Това е 2K. Се води следващото стъпало е 4K, което са телевизорите, които те първа навлизат на пазара. Още много малко хора могат да си позволят такива, но тук вече има половината от тази резолюция събрана. И наистина екран е много добър, камерата е доста добра също, има много добри екстри, защото оптичната стабилизация помага много за да не са размазани снимките, видеото е супер по-добро. И като цяло актуален модел, много добър вариант в високия клас. Добре, в YouTube ти се отваря Маги Джанаварова и Бобо. Еми, това трябваше да ме поздравите. Това не си да. Аз ще се поздравя с нещо много ново наистина. Добре. И пак българско и готино летно хит. Летно хит. А, добре. Летно хитно. Ето го, то ти е на... излизат и на четвърто място в плейлистата. Оги 23, страхотно хит. А, поизплаших се да не е с Криско следващо. Не, бе, не. Оги 23, Руди Дули, Мълън, Кико Кушев. Добре. Дайме ред сега, ще го пуснем на края на предпередачата. Добре, много интересно предложение. Скъпо обаче, трябва да признаем. 1000 лева с 1000 лева. А, значи, когато го сравняваме с конкуренцията, конкуренцията започва от 1200, така че пак... В този клас. Да, прилично. Нали, това не е за всеки, разбира се, но който да ще даде и без това толкова пари, пак може да си спести някой лев с този модел. Добре, сега отиваме към новините в Nixon Bell. Yes. Какво, защо тези автомобили на първо място? Автомобилите от сутринта, това става въпрос за... Значи, и при Apple, и при Google... Android и iOS, iPhone-ите, има инициативи, които са свързани с това да пренесем телефона, ползването на телефона и приложенията му в автомобила. Та, днес имаше новина просто, че Apple са били подкрепени от нови 9 компании, доста големи имена от автомобилния бранш, Audi, Alfa Romeo, Fiat, Jeep, Mazda и така нататък. И вече имат над 30 компании, които ги подкрепят, или 29 всъщност. И до края на годината тези компании, някои от големите производители на автомобили, ще пуснат коли, които имат такива системи в автомобила, вместо стандартното радио, което имат, които се интегрират много лесно с iPhone-а. Просто си мускаш с едно кабелче в телефона и ти се пренася интерфейса на телефона, поне основните функции, с удобен вид, големи бутони, така че в автомобила да ти е удобно. Да приемаш обаждания можеш, да получаваш SMS, които ти ги чете системата на глас. Това, разбира се, на български няма да е възможно сигурно. Поне в началото ще можеш да диктуваш имейл, да ти праща и другото, навигация, и приложения като Spotify, музиката и всичко това ще ти бъде с големи копчета, удобно за ползване. Браво, това е много ценно. Да. Но това вече от края на тази година може би ще лязат първите коли. Кой ще може да си ги позволи, ще ви разберем по-нататък. Ами, който може, да... браво. Да, важното е, че се работи. Че да, го има като посока, възможност. Да. Добре, другата новина за бюджетни предложения виждам тук. Samsung обявиха 4 нови телефона от серията Galaxy. Всичките са сравнително достъпни от най-базови устройства за хората, които за първи път си купуват смартфони. А сериите са някакви, които едва ли повечето... Ще им говорят, чува. Да, той и аз не им обръщам внимание много, понеже те са супер много вече. Но общо взето се задават ефтини смартфони, които ще накарат повече хора да преминат от Nokia с фенерче към това нещо, към операционната система Android, например, в случая. Nokia с фенерче е готино. Да, това е описателно. А иначе имаме, да кажем все пак, че вече важат новите цени за роуминга в Европейския съюз. Влязоха от вчера. 47 стотинки за 1 мегабайт мобилен интернет, това е най-сериозното намаление, над 50% по-ефтино от досега. Иначе миналата разговор, докато си в Европейския съюз, ти е 44 стотинки и половина, 45 стотинки. Да. Също операторска новина от Max Telecom имаме, също те вече се казват Max само, първия 4G LTE оператор в България, пуснаха си, обявиха си официално тарифите за абонати, които могат да се абонират срещу
такси от 9,90 на месец започват, което е, мисля, че доста добро предложение, обаче все още стои при този оператор проблема с обхвата, тъй като на много малко места има в София и някакви градове, дори не най-големите, в Пловдив, Варна, Бургас все още няма. Но иначе като цена 9,90 получаваш 10 гигабайта супер бърз мобилен интернет, който можеш да ползваш навсякъде, т.е. навсякъде в София, където има покритие, в движение, и неограничен след това при намалена скорост. Но дори тази намалена скорост, пак да кажем, че е по-висока от тази на останалите оператори, която е намалена. Добре, да ти кажа една новина, свързана с Съединените щати по този повод, защото там отдавна LTE мрежата се предлага навсякъде. Нашия слушател Теодор Младенов вчера ми пусна неговия план, какво плаща той в Съединените щати. 4 телефона, unlimited, 4 карти, 4 телефона, unlimited интернет в LTE мрежа. Ма колко unlimited? Съвсем unlimited. Съвсем unlimited, така ми е написал. Разговори, MMS и SMS и каквото още се сетиш, с фиксиран план плаща $230 на месец. Това скъпо ли е? За там не е скъпо. Ами не, там... Те да знам. Факт, че слуша радио, карайки си камиона из цяла Америка, онлайн слуша Дарик, и че снима, и че ни праща, и коментира, е достатъчно за това колко му е лимитът интернет, според мен. Значи, според мен, на тук спринт, вече... Спринт, май се казваше него. Да, оператор Спринт. Между другото, Спринт, точно като Max Telecom, Max Telecom бяха LiMax мрежа в началото, пак 4G, но малко по-безперспективна. Спринт по същия начин, смениха на LTE и Max Telecom по същия начин, и те сменят на LTE, защото това всъщност е бъдещето. Та, според мен, плановете в България, ето за 10 лева, за 20 лева, може да имаш много добър план с минути, които ти покриват всичките нужди. Зависи, ако можеш да си прецениш потреблението особено, много ще бъде добре. Но основното предимство на операторите в САЩ и в Западна Европа въобще остава това, че дават много по-добри оферти за продължаване на договор. Това е безумно в България, просто смехотворно. И трите оператора са под всякаква критика. И другото нещо е телефоните. Много по-високо, по-голямо субсидиране, да, от оператора намаляват и ги много повече с тарифен план. Докато тук дори с такса 100 лева, което в Европа е 50 евро и си един среден план, нормален, за техния стандарт, там пак ти го намаляват доста, тук е, пак оставаш на 700-800 лева, дори с такава такса. Да, другото интересно е, че имат много unlimited дуето слушане. Unlimited е ефтино е за Съединените щати, Теодор ни пише, и той ми беше написал по-рано, че пък може да хванеш и страхотни намаления по Коледа и по други празници в Съединените щати. И той е план още по-намален, нали, примерно, което е много яко. Еми, яко е, ама сега да не гледаме в САЩ, там е съвсем друг пазар. Европа, всъщност това е целта на Нери Круз, да паднат роуминг таксите, за да стане все пак повече като един пазар общ, така че да може да бъде по-конкурентна средата. И да... Получи ли вече обратна връзка, или така наречения на български фидбек, за намалените цени на пакетни, какво беше там, на данните? Тоест, нали с 50% паднаха? Да, бе, нали, това споменахме преди мъничко, преди Max Telecom. Да. Да. Това стана от 1 юли. Да, да, някой от чужбина да ти е писал, че му е по-ефтино, или то няма как. Ами не, да то трябва българин всъщност да отиде. Българин да отиде. Имаше коментари, да, че... Да побраузва и така. Да, по-добре е да си купиш карта на чужд оператор, която да ползваш в България с роуминг и ще плащаш по-малко, отколкото към български оператор. Това е традиционният български хейт, да, към нашите така, да, оператори. Да. Според мен въобще не е така, разбира се, защото говорили сме, имаме тарифни планове по 2,90, които имат по 100, 60-100 минути, 200 дори, зависи към какви оператори, така че мисля, че е пресилено, но наистина много добро отражение ще даде този роуминг. Аз, например, сега като пътувам, въобще няма чак толкова да се притеснявам за мобилен интернет, че мога да си проверявам картата за навигация и така нататък, без да платиш после 50 лева само за това, че си отишъл от едно място на друго. Верно е това. Да. Android Wear, какво става с часовниците, Smart Judge-те? Да, това също е голяма новина, между другото. Да. То също с миналата седмица, вечерта в сряда, ние го изпуснахме да го отразим тогава, защото бяхме сутринта. Google представи новата версия на Android, но без да назовава точно името, модела, версията и така нататък, нарича я Android L, защото следващата ще бъде с буквата L, кръстена. И показа какво всъщност ни очаква. Абсолютно страхотен редизайн, чисто нов интерфейс имат смартфоните с Android със следващата версия. Очаква се подобрение в мултитаскинга, т.е. като използваш някакво приложение наведнъж, ще ти бъде много по-лесно.
по-мощни, по-висока производителност, по-щадящи към батерията. Батериите явно няма да има някаква революция там, обаче в софтуера към батерията се работи. Продължава, да. Да, и така нататък, високо ниво на сигурност, точно с умните часовници, между другото, показах си и платформата Android Wear, което е софтуера Android, модифициран за часовници, гривни и така нататък. И интересното е, че, например, ако ти имаш часовник с Android и смартфон с Android, когато часовника разбере, т.е. прекъсне се връзката. Т.е. оставиш ти телефона някъде или си го забравил, автоматично телефонът ти ще бъде заключен, защото тази връзка се разкачила. Т.е. това означава, че или си някъде си го забравил, или ти е откраднат и така нататък, което е готино нещо от по-висока сигурност. И обратното, когато, например, телефон и часовника разберат, че си, локализирате, че си вкъщи, махат ти паролата, която имаш иначе на екрана, което също е готино. Но това са дребни неща такива, но... Да. А самите умни телефони остават вързани с марките? Часовниците. Умните часовници, да. Не. Вече могат да се свързват. Ето Samsung, например, показаха Gear Life, базира се на тази въпросна платформа софтуерна, и той може да се ползва с всички марки, но с Android само. Да. Това е добре. Защото, да, нали, до сега все пак... Да, точно така. Вървяха си са по брандове. Да, не специално Samsung бяха, което беше кофти, защото те всъщност са най-популярни производители на смартфони. Ще бъде хубаво да пуснат нещо универсално за повече марки, но техните Gear до сега бяха само с тях, при това с 18 модела максимум, да, телефона. Виждам тук, че Google е започнал да трие резултатите от търсене. Това е известен казус с испанеца, който информация за банкрута му и така нататък. Да. И сега вече те реално са започнали да трият минала на ама по заявка на човек. Да, тогава, нали, с този, ние сме го коментирали тук даже, с испанеца, който поискал пред Европейската комисия, Европейския съд реши, че трябва такива хора, които имат някакви резултати, които ги смущават, излизат в търсачките и не им харесват, че за тях се пише такова нещо, когато търсиш по името им, да имат право да поискат от търсачката да ги изтрие тези линкове от търсенето. Да. Така че новината в момента е, че Google всъщност започва да прави това нещо, защото трябваше няколко седмици време, за да се въведат тия промени там. Имат и специален екип, който работи по това нещо, и това нещо се казва правото да бъдеш забравен, между другото. Да, интересно. Да, та, който иска, между другото, и българските потребители могат да влязат в Nixonbaum, има линк към сайта на Google и да си поискат да бъдат забравени там някакви неща за тях, които ги смущават. Димитър, какво искаш да ми кажеш с това писукане от слушалките? Новата песен на Оги 23 ще я чуеш след новините тогава. Добре, ама ще очаквам. След новините в 9.30, страхотен летен хит и много симпатични и още участници в тази група. Благодаря ти, Ники, до следващата сряда. Yes.